Здравейте, дечковци от нас! Днес е събота и минаха точно 2 дена след последния преглед при нашата докторка, когато ни обясни как да се захраним. Днес вече е големият ден, в който Марк ще опита твърда храна. Изчаках 2 дена, тъй като последния път му бихме тази противохепатитната ваксина. И затова решихме да изчакаме 2 дена, ако евентуално има някаква реакция след ваксината. Да се прояви само тя, а не евентуално ако го захраня и да се чудя дали нещо от пюрето се чувства неразположен или от ваксината. Затова решихме да изчакаме 48 часа, за да премине евентуално ако има някаква реакция след ваксината, която нямаше такава, разбира се. Марк я понесе много добре. Нямаше проблем. И затова днес решихме вече да се захраним с картофено пюре. Реших като за начало да заложа на готово купено пюре, тъй като там са спазени всички, надявам се, изисквания, хигиенни за приготвянето на пюре. Не, че аз не мога да се справя, но реших началото да бъде с готови пюренца. Ето това в момента е едно картофено пюренце. Дява мамо да пробваш. Това е едно картофено пюре. Започваме с чист картоф. Сега ще видим. Марк му е много странно, защото той не е свикнал с лъжичка. Ето мигичка. Я да видим сега какво има тук. Я виж. Айде. Айде. Виждате как се облизва. Ап. Сега почва голямото цапане, както знаете. Купили сме си специални лигавници, които са, не са от плата, са точно от този тип, които са като найлонови, които когато се изцапа детенцето, да може да се измие бързичко с вода. Айде, милицик, айде пробай. Айде, дай, давай. Облизвай хубаво устата. Ма това е вкусно, мамо. Вкусно пюренци. Айде да почваш и ти вече като нас да пробваш всичко. Да, айде. Началото определено ще е трудно, но като всяко друго начало. Естествено, той е свикнал с биберон. Ето, батко идва и той да помага. Марки, да ти даваме листа. Да. Батко вече яде шоколад, а на Марки му се полагат картофи. Айде, слънчице. Айде, лапо. Оп, айде, почна цапането. Почна голямото цапане. Да. След като се опитам да му дам около 2-3 лъжички, както се разбрахме с докторката, след това задължително... След това задължително ще го захраня. Ще му дам и малко мляко. Да си дохрани, разбира се. Браво! Ето, опитахме се нещо да хапнем. Браво, нещо бе. Държи в устата. Но! За да... Бубърнеш! Алек, дай ми мама една салфетка, моля. Айде, още една лъжичка. Мръзна чиста! Още една лъжичка, слънце. Мама, мръзна чиста! Чиста, разбира се. Да, мам. Вярни, малко се скъса. Да, мерси, милица. Опа. Малко се скъса. Да. Мисля, още държи в устата. О, това е гум. Да. И да не само тук да слагаш неща. Не, лигам ни чанта. Какво, маме, ти си там и да го... Айде, сам. Айде, сам. Айде, сам. Айде. Браво! От малък явно проявява желание да се храни сам. Да, айде, ето, давам ти лъжичката. Слагай я в устата. Ам, отворям. Чакай. Отворям. Браво! Не, Марки, не пробвай. Яш го. Е, ще ти го имам, няма как. Това е сега, това е много различно. И да, сега, то. Не може една скоро да му хареса. Ай, давам ти на теб. Но спокойно, Марки.
На мен не ми харесва жопото, ама го хареса. Лели. Вкусно ли е, мам? Така мисля. Вкусно ли е, сладичко? Точно, че е направо добре на... Айде, още малко, мамо. Две-три лъжички, ако можем да бъдем изобщо прецизни с това пюре, защото той колкото лапа, толкова изплюва. Не може да преценим колко са две-три лъжички. Ето, давам ти лъжичка. Ама, остава не в носа. Малко намръщи лицето. Има желание определено да го пробва, тъй като вижда, че ние се храним с лъжичка, с виличка и винаги има било интересно. И вижда, че иска и той да си сложи вилицата в устата, затова може би сега прави точно така и иска той да си я сложи в устата сам. Да, мам, хайде. А като ми види как ям крем вирш и той ще заеде. Няма да плюс така. Няма да плюеш така. То вкусно, мама. И такова. Не е толкова лошо, мама. Айде, миличка, айде още малко. Добре, че батко е тука, да го разсейва. Айде. Айде, Ами. Не, не знам са. Годи го. Не е толкова гадно. Да речем, че това ни беше втората лъжичка. Ще пробваме с още една съвсем мъничка. И ще приключваме за днес, тъй като доктор Даскалова ни каза 2-3 лъжички първия ден. След това увеличаваме с по още една, 2, 3, 4, 5, 6 и така до края на седмицата. Айде, последната. Мисля, че му хареса, защото определено дърпа лъжицата. Да, ама се намръщи. Ето, ма вижте дърпа лъжичката, мама, иска да се сложи в устата. Е, дърпа иска да се сложи в устата, но не е какво намръщва лицето, а? Еми, защото му е по-различно, не е мляко. Е, да. Ама, маки, ти се надявай, че не ти даваме листа, че тогава по-гадно ще е. Как листа, мама, кой яде листа? Ми, това е по-гадно. Абе ти... Гледай да не ти... Маки... Дайте на ти градат... Гристи... Вкусно ли, мамо? Да. Да. Да, ти си голям юнак. Вече е без картофи. Но ти си голям юнак. Ма то вкусно ли, мамо? Много. Чакай да ми избържи, мамо. Много вкусно било, слънчице. Айде последната лъжичка и даваме млякото. Даваме млякото. Ето, сега ще го приготвя. Къде е? Да. Голямо мазане стана. Ето там горе млякото. Ето, малки. Чакай, мам. Чакай, нарочно сме го скрили от него, за да не го вижда. За да не се разсейва, да си седе първо картофчите. Спокойно, не съм ти го скрила, не съм ти го изпила. Спокойно, не съм. Хайде. Приключваме за днес с пюрето. Хайде! И продължаваме с мляко. Да, ето сега батко ще те нахрани. Хубаво ли е сега? Както виждате, дечковци, голяма борба става с първото захранване. Чакай да го пусна малко. Спокойно, така ще свикнеш. Така да му е по-удобно да пие мляко. Както виждате, успяхме да се преборим, може би, с 2-3 лъжички. Надявам се, че му е харесало. Удра, може, 4, да. Надявам се, че му е харесало и занапред няма да имаме проблеми с храненето. Също така се надявам да бъде като батко си, да не е злоядно дете. И да се храни с всичко, да обича всичко. За сега смятам, че... Аз не обичам кого. Добре, мам. За сега смятам, че се справихме добре. Ще видим и следващите дни как ще бъде. От следващата седмица, всъщност след една седмица, ще въведем и втори зеленчук. После след още няколко дена ще въведем трети зеленчук и така докато не въведем накрая абсолютно всички зеленчуци. А от следващия месец започваме с кашите и с добавените плодове към тях.
Така че, надявам се, че ще имаме успех. Надявам се, че сме ви били полезни по някакъв начин. За сега чао от нас и до скоро!